5 деца, 5 въпроса. Да. 4 беше. 5 деца, 5 въпроса. 5 деца, 5 въпроса. Да започнем с една бражество. Да. Здравейте, приятели! Днес е 16-та част от нашата поредица Въпроси на децата към Елиазар. Днес със своите въпроси ще ни гостуват Илия, Карла, Дара, Христина и Изабела. И ето първия въпрос на Илия на 5 годинки. Бог все още си позволява, казва той, да взима някакви букви, думи и да ги слага тук. И неговата майка уточнява: може ли Елиазар да разясни това детско излияние, така както само той си може? Благодаря, прегръщам ви. Буквите, думите, мислите редят и правят нашата съдба. Словото е живо и то ни води в пътя ни. Трябва да търсим чистото слово, защото то е връзката с висшите същества. Самите думи са болести или здраве, път или безпътица. И затова бдете над думите, които излизат от вас и които възприемате, защото това са същества. Всяка чиста дума е общение с чист дух. Бъдещето си тече сега, защото сега се сее. Бог реди наши думи, но и ние трябва да ги редим. Чрез думите и мислите определяме пътят си. Всички нечисти думи са паднали провалени същества. Те са тъмни в себе си и искат да ни провалят. Думите и мислите са невидим свят, който идва при нас. Древните чисти думи и мантри са еликсира. Те са пътят към Бог, Учителя и любовта. Ние трябва да си подредим най-светлите думи, древните думи, чистите думи, за да имаме път. А може ли Бог да ни говори чрез нашите думи? Чрез нашето слово? Точно там най-много ни говори. Чрез нашите думи? Той ни ги е дал и той ще ги сбъдне. Да. Втория въпрос на Карла на 6 годинки. Защо не виждам приятелите си, казва тя, когато ми кажат, че те са починали? Така. Те трябва да се скрият в невидимия свят, за да си починат от нас и от себе си. Много от починалите са обременени от този свят, от погледи, от знания, от отношение, от карма и така нататък. В този смисъл смъртта е облегчител, блага вест. В смъртта има една тънко скрита красота. Защото тя е завръщане в свободата и за любящите и мъдрите тя има глас като мед. Защото е завръщане в същността, а същността е невидима. Има една опасност, тя важи и за умрелите, и за живите. Сатана лесно може да се представи вместо умрелите. И само различаващия може да види разликата, защото той вижда чрез Бога. В този свят и живота и смъртта са Божия любов, а това е съхранение от древното зло. Да, благодаря ти. Третия въпрос. Ще прочета както сте ни го изпратили. Дъщеря ми Дара е на 5 годинки и иска да попита Елиазар как така е направил толкова много лекции. Нито съм ги мислил, нито съм ги планирал, нито съм ги направил.
Това е Божие дело. Аз планирах друго. Когато бях изселен от Държавна сигурност в гората и в която смятах да остана в гората до края на живота си. В близост до един манастир, Свети Георги се казва, който даже ми даваха да живея в него и дори да го ръководя. Но аз отказах. Разбрах, че Бог искаше да изнасям Словото. Аз малко спорих с Бога и му казах: Боже мой, кой съм аз, че да уча Бог в хората? Но Бог настояваше и в един момент аз разбрах, че трябва да отстъпя. И Той създаде условията. Градове, села, къщи, гори и така нататък до сегашните условия. Бог дълбоко поиска заедно с учителя и аз разбрах, че трябва да отстъпя. И така вече около 44 години лекции, разговори, книги с Бог просто не може да се спори. Благодаря ти. Така, четвъртия въпрос. Христина на 4 годинки казва: нейната светлина на дядо Бог и дал в сърцето светлина. Ако можеш да го разясниш това? Това е изначалната вродена първична светлина в нас, в сърцето ни. Това е идеята от Бога в сърцето ни и чистата детска душа си я спомня, както и тази душица. Защото тя е живяла като душа в тази светлина, която иначе е прасветлината. Чрез тази вродена светлина, рано или късно, всяка душа ще открие Бога в себе си, който чака да се събудим и самосъбудим и да осъзнаем себе си. Само така можем да станем водачи на себе си към Бога и чрез Бога. И да искаме Той да е нашия дълбок водач, а не ние. Това е. Да. Добре, последният въпрос. На Изабела, на 4 годинки. Тя пита: защо Бог е важен? Това е така най-хубавия въпрос. Малко по-дълго му отговорих. Много красив въпрос. Защото ако ние самите станем много важни, ще умрем. Ние трябва да поставим Бог на първо място в живота си и тогава постепенно Той ще устройва живота ни и ще видим, че животът е прекрасен. Но само когато Неговата воля работи върху нас и ние я жадуваме. Но когато ние уреждаме живота по-своему, той леко се отделя и ние все се устройваме и осигуряваме. И затова учителя казва, че гробищата са пълни с осигурени хора. Бог е важен, защото е любов и само тази любов, божествената, може истински да устройва живота, дори когато той е труден. Бог е важен, защото Той е началото на живота. Той тече в нас като живот. Той ни дарява любовта си, себе си. Той в нас е постепенното развитие. Той е блаженството, покоя. Той ни люби съвършенно. Той ни дава изначалната любов и такава е Неговата първична воля. Защо още е важен? Защото ако Той ни е дал определени молитви, сам Той ще ги сбъдне. Но ние трябва да имаме голямо търпение и огромно доверие и велико постоянство. Ако Той е единственият, ти е дал определени молитви, а Той ги дава, самия Той ги дава, това означава, че тази молитва, тя вече е чута. Той е чул душата ти. И затова е казано, постоянно се молете. Ти 1000 години
хиляди прераждания си се отклонявал и сега искаш за месец, 2 и година всичко да ти се сбъдне. Не е това начина. Има молитви, които за минути са се сбъдвали, говоря и за моя живот, за дни, за месеци, за години, за 30-40 години, а някои даже следващо прераждане. Аз не бързам. Защо ще задължавам Бога, а Той е всезнаещият? Ако трябва да имам любов и постоянство и едно велико търпение, така ме е учил учителя. Любов, търпение, постоянство, а другото е негова работа. Смешно е да поставям срокове на всезнаещия и единствения действащ. Той ми е дал любовта, а тя е върховното му добро. Той изпраща учителите, мъдреците и посветените да улеснят вашите трудности и вашия път. И така, той е важен и много важен. За всичко, което прави за нас и за всичко, което не прави. Той е всезнаещият. Истинските отношения на любовта и разбирателството са в ръцете на единствения. И ако Той е водач, всичко постепенно ще стане и то ще стане свещенно красиво. Ето защо още Той е важен. Бог ни е дал учител, а предаността към един истински учител е спасение от себе си. Няма по-важно нещо от предаността към един истински учител. Истинският учител е нищото, а в нищото няма ум, няма змия, няма карма. Този път ни води пряко в учителя. Предаността към учителя надминава всичките ти знания за Бога, всичката ти философия, даже и себепознанието. Без преданост към един истински учител, всичко постепенно ще се изгуби. Ако казваме, че Бог е важен, то учителя какъв е за ученика? Той замества Бог. Той е видоизменен Бог. Просто играе ролята на Бог. И когато Той ти го е изпрал, Той знае защо ти го е изпратил, защо ти го е избрал за тебе, защото знае твоя път и знае твоите съзнание. А учителя за теб го избира Бог или древния? Значи учителя работи едновременно с Бог и с древния и каквато и преценка да направи, ние не знаем някой път дали от Бог, дали от древния, от абсолюта, но тя е винаги правилна, това и го знаем. Благодаря ти. За месец януари само да кажем, че ще ни гостуват със своите въпроси Сияйна, Александър, Аделина и Лола. И ще прочетем един от въпросите. Няма да кажем на кого е. Какъв е цветът на вътрешният огън от човека? Добре, нали? Да. Но отговора на Елиазар на този и други въпроси в следващият ни разговор и благодарим на всички за вниманието, отделеното време. Благодаря ти.